Здравейте, здравейте! Казвам се Стефан, а вие слушате подкаста Shine, в който се опитам да обхвана теми, свързани с развитието на Европейския съюз. В този епизод с мен е Дани. Ще говорим за електронното участие и неговото значение като широко достъпен инструмент за насърчаване на промяната и поддържане на демократичните принципи на Европейския съюз. Здравей, Стефан! Здравей, Дани! Нека се върнем в началото. По дефиниция, и тук използвам малко по-свободно формулировката електронно участие, или електронното участие всъщност е използването на информационни и комуникационни технологии от държави и международни организации за повишаване на прозрачността и ангажиране на гражданите в процеса на вземане на решения. Добре, това на теория звучи добре, но как стои въпросът на практика? На практика това може да приеме три различни форми. Едната е електронната информация, предоставяне на гражданите на важна информация за изготвянето на политики и институционални механизми чрез дигитални канали, така че те могат да се запознаят с фактите преди да вземат решение по даден въпрос. Точно това правиш с подкаста си, Стефане. Помагаш на слушателите да разберат как функционира Европейския съюз и ги снабдяваш с полезна информация. Сега разбирам какво имаш предвид. Да, искам да направя хората по-осведомени за правата им като граждани на Европейския съюз и за ролята, която могат да играят в оформянето на бъдещето на този съюз. Спомена три форми, а кои са другите две? Точно така. Другите две. Има електронни консултации, което означава използване на онлайн инструменти, за да се питат хора като нас и слушателите на подкаста за обратна връзка и идеи при изготвянето на нови политики или подобряването на публичните услуги. Има и електронно вземане на решения, при което се използват информационни и комуникационни технологии за подпомагане, улесняване или автоматизиране на вземането на решения в различни контексти. И двете включват реално двупосочно взаимодействие. Не само да бъдат информирани, но и да бъдат изслушани. Това е различно от електронната информация, която е по-скоро еднопосочна, при която правителството споделя актуална информация, без да иска мнението на хората. Това е интересно, да. Европейския съюз е създал няколко платформи и инструменти, за да насърчи този вид активно онлайн участие, който улеснява хората, особено младите граждани, да се включват в решения, които засягат тяхното бъдеще. Малко по-сложно и многостранно е, отколкото си мислех. Когато чуя електронно участие, си представям споделяне на история или да кажем някакъв клип в социалните медии, за да се повиши осведомеността по въпрос, който е важен за даден човек. Или провеждане на дигитална кампания с уебсайт за събиране на подписи и всичко останало. Предположението ти не е по никакъв начин погрешно. Напълно може да бъде така. Може да бъде и компания за набиране на доброволци за конкретна кауза чрез събития във Facebook, сайт за краудсорсинг или видео в TikTok. Обръщам внимание за всички слушатели, имайте предвид, че активизмът през социалните медии има и недостатъци. Със сигурност така се улеснява достъпът до широка аудитория и се дава платформа за недостатъчно представени мнения, но се използва и за разпространяване на фалшиви новини и внедряване на информационен шум в публичния диалог. Независимо дали става дума за случайни тролове или координирана операция, някои участници всъщност в онлайн пространство са по-заинтересовани от фрагментирането на информация, отколкото от разбирателство и сътрудничество. Аз лично съм го преживявал на собствения си гръб в някои от каналите на подкаста и в личните си профили, особено когато изразявам мнение по по-поляризиращ въпрос. Не съм сигурен дали въпросните тролове имаха някаква цел или просто се опитваха да ме провокират. Каквото и да е било, човек никой не може да бъде прекалено предпазлив, когато води кампания в социалните мрежи. Което ме води към други алтернативи за електронно участие. Ти ми спомена, че Европейския съюз разполага с инструменти за това. Абсолютно. Запознат ли си с платформата "Кажете мнението си" или която е по-популярна на английски "Have Your Say"? Чувал съм, че там може да се подкрепят европейски граждански инициативи с няколко кликване, но все още не съм разбрал точно как работи. Близък приятел ми изпрати линк към инициативата от платформата на важна тема за мен – правилното етикиране на храните. Тогава имаш перфектна причина да разгледаш сайт. Ако инициативата, която подкрепяте, събере 1 милион подписа от граждани на най-малко 7 различни държави от Европейския съюз, тя ще бъде разгледана от комисията като потенциална основа за ново законодателство. Това звучи страхотно. Но има ли инициативи, които отговарят на всички критерии за разглеждане и са получили отговори от комисията? Разбира се, можеш лесно да ги намериш. Благодарение на филтрите на страницата "Намери инициатива", можеш да научиш повече за целите им. Ентусиазирани и много симпатични твои колеги създават специален подкаст, наречен Citizen Central, и в един от последните си епизоди представят примери за успешни инициативи. Преслушайте го, когато имате възможност и време. Определено ще го направя. Ако искам да започна инициатива, да речем, че имам идея,
която попада в компетенциите на Европейската комисия и съм създал група от 7 самишленици от 7 различни държави членки, да кажем. Дори сме създали юридическо лице, което да управлява процеса. Как да съберем подписите? Ами, първо трябва да си създадеш профил в EU Login, ако все още нямаш такъв. И след това продължаваш с регистрацията на акаунт на организатор, който ще използваш, за да подадеш инициативата си, да следиш процеса на събиране на подписи, да добавиш информация за допълнителна финансова подкрепа и да правиш актуализации, които могат да допринесат за успеха на цялото начинание. Преди да стартираш инициатива, ти предлагам да посетиш форума, защото той е като съкровищница от професионални съвети, най-добри практики и ценни насоки. Добре, доста полезно. Ще го включа в описанието на епизода за всички онези слушатели, които планират да стартират гражданска инициатива. Това е чудесна идея. Надявам се да вдъхновим хората и да се активизират по въпроси, които ги интересуват. И съветът ми е да не се ограничават само до инициативи. Понякога правилните политики са на лице и просто се нуждаят от малки корекции, за да бъдат в най-добрия интерес на всички. Тук в игра влиза порталът за обществени консултации и обратна връзка. Това отново ли е част от центъра "Кажете мнението си" или е нещо, което се намира офлайн? Не. Това е изцяло онлайн, отделна секция, която дава възможност на гражданите и други заинтересовани страни, като професионални организации, неправителствени организации, компании и други, да споделят мнението си за законите и политиките на Европейския съюз, когато са в процес на подготовка и прилагане. Всички мнения се вземат предвид при вземане на решения от институциите. Примери за обществени консултации с голямо въздействие са тези за разработването на интегрирани системи за защита на децата и правата на жертвите на престъпления. А между другото, порталът е много лесно достъпен. Отнеме само няколко секунди да го намеря. Хората дори могат да кажат какво мислят за дизайна на дългосрочния бюджет на Европейския съюз. Да, всеки всъщност с мнение по въпроса може да допринесе за този основен приоритет. Важни законодателни актове, като законите за киберсигурността, декарбонизацията на промишлеността, също са били подложени на обществено допитване, така че моят съвет е всички да посещават портала редовно и да изразяват мнението си. Видях, че е необходимо да имаш профил в EU Login, за да споделиш мнението си. Това е профилът, чрез който се подават инициативи, нали? Точно така. Между другото, можеш да влезеш и с Google или Facebook, което прави процеса на регистрация още по-лесен. След като влезеш, просто следвай стъпките на страницата на политиката и правилата за обратна връзка. Не публикувай нищо обидно, омразно, спам, незаконно или извън темата. Ще го запомня. Мисля, че аудиторията на подкаста няма да има никакви проблеми с това. Има ли други ресурси или платформи, до които човек може да получи достъп с този профил? Има много, но в днешния ни разговор искам да подчертая една интересна функция. Можеш да подкрепиш или коментираш ключови изводи от разговорите между млади хора и еврокомисари по важни теми като отбрана, здравеопазване, жилищно настаняване и климат. Можеш дори да отговаряш на коментарите на други хора, което е възможно да доведе до наистина интересни и значими дебати. Това звучи доста интригуващо. Тези изводи са изброени като приноси в раздела "Диалог за младежката политика" на платформата за гражданско участие. Ще ги намерите на началната страница на центъра "Кажете мнението си", Have Your Say. Честно казано, Стефане, имайки предвид средната възраст на аудиторията, мисля, че много от хората, които ни слушат в момента, биха сметнали това за изключително подходящ и лесен начин да се включат. Разбира се. Да даваш идеи за изграждането на политики, да вземаш участие в дебати в целия Европейски съюз е повече от прекрасно. Аз лично обичам факта, че тези възможности са достъпни за нас и за нашите съграждани. Но какви са опциите, когато искаш да се оплачеш от нещо, което просто не можеш да търпиш повече? Ако не си доволен от начина, по който дадена институция или административен орган на Съюза тълкува закона или изпълнява ежедневните си задължения, можеш да подадеш жалба до Европейския омбудсман за лошо управление. Лошото управление може да варира от дискриминация и злоупотреба с власт при управлението на средства до нарушения на правата на човека, липса на отговор или отказ за достъп до информация от обществен интерес. Във всеки случай, преди да подадете жалба, проверете списъка с критерии за допустимост. Той се намира на уебсайта на омбудсмана. В същия сайт ли се подава жалбата? Да, разделът е невъзможно да се пропусне. Той е част от главното меню. Нужен е само имейл адрес, за да си създадеш профил. Останалото е много просто от гледна точка на процедурата. Между другото, същото важи и за подаването на петиции до Европейския парламент. Можете да го направите онлайн, чрез чудесен веб портал, пълен с информация за всеки етап от процеса на подаване. Мога ли да подам петиция до Европейския парламент относно прекомерното замърсяване на въздуха и подвеждащите етикети на храните?
Това са абсолютно валидни оплаквания, тъй като и двете попадат в сферата на дейност на Европейския съюз. Първото е свързано с околната среда, а второто с безопасността на потребителите. Веднага след като успешно подадеш петициите си, сподели новината с последователите си в социалните медии. Това е добър начин да популяризираш всичките си действия на платформите за електронно участие. Добре. Как точно работи това? Ето, току-що подкрепих Европейска гражданска инициатива, например. Направих скриншот и го публикувах като история в Инстаграм. Отделих ли време и усилия, за да участвам в общественото допитване? Остава да разкажа за всичко това в TikTok Reel. Не само ще повиша осведомеността за каузата, зад която заставам, но и ще насърча други хора да я подкрепят, като им покажа колко лесно е да го направят. В това има много истина. Хората често се плашат от дългите обяснения и се склонят да се създават тотално погрешна представа за сложността на използването на тези инструменти. А ако видят целият процес в 20-секундно видео, ще бъдат по-склонни да приемат действията и да се възползват максимално от центъра, кажете мнението си, например. Аз също се включих в тази група, защото бях чувал за разнообразните функции на центъра, но едва по време на разговора ни научих как да ги използвам ефективно. Много ти благодаря за това, Дани. Няма за какво, Стефан. Радвам се, че имахме възможност да обсъдим широк спектър от начини за електронно участие. Някои от тях със сигурност ще оформят бъдещето на демократичното управление. Кажете, този епизод не беше ли специален? Благодаря на всички, че слушахте до края епизода на подкаста ни Shine. Не пропускайте следващия епизод на тема равенство между половете и до скоро!